Говори Big Brother, моля Виктор и Беба да си махнат най-важните неща от тях. Какво смислиш, мо? Плаш ли? Ай, излиза от тук, гей малко сега, бе. Ще ме едете ще ми майката. Ей! Лома спрете, бе! Аз като ви кажа, майка, ще ви Бебко, за те поправя човек. Казвам ти честно, не мога да спрат, разбираш ли? Ако трябва с тебе ще родя, бе! Идвам, принцесо моя, ще спася. За тебе го правя. От 30 години не съм си махал. Ти не си ли на 25 сега? Мълчите там, бе. Гледай на какво да приличах, бе, човек. От 30 години не съм си виждал лицето. Шмагара да я махал. Тръгвам си, брат, тръгвам си, бе. Въобще не ме интересува, бе. Ме, брат, какво приличам, бе. 30 години не съм си махал брадата, бе. Заради тебе го направих. Гледай, бе, човек, гледай на какво приличам, бе. Тръгвам си, казвам ти, заклея се, човек. Ей, направо получаваме! Не може ма пипните мене, бе! Лъв! Гледай на какво приличам, бе, човек, на 4-ти клас. На 3-ти клас приличам. Върни с козметиката, Не, аз нищо няма да върна. Аре, бе, брат, аре, моля ти Аз съм много крайна и се зарад държа мене, на думата. аз се задържа на думата, те, ли? Еми, май. Я ли държа, бе? Ами не държиш, бе, Колко път Викторе. трябва да държа, бе? Поне Колко още пъти, бе? 4-5. Върни я тази козметика, аре, бе. Не, точка. Заради... Какво ти казах? Какво ми каза? Заедно сме на финала. Ти какво искаш мечтата? Афа, бе, моля те. Заедно сме на финала, ще се държим. Ей, те за гръб, разбираш ли ма? Може да не си брат ми, ама аз съм ти гърба. Разбра ли ма? Аз ще я върна, казвам ти, ей сега. Нищо няма да връщаш. Ей, слушаш ма малко ти, бе. Слушаш ма, бе. Не може да ма победите мене, бе. Махам ги сега. Ето е, аз не съм готино, бе. Ето, Беба без грим. Аз пък съм Виктор без брада. Ето, без грим, без екстеншън и пак съм топ. И аз съм добре. Виктор без брада. Ето, аз съм Беба без грим. Виктор без брада съм аз сега. Аз съм си Беба и съм си добре без екстеншън. И аз съм Виктор без брада в момента.